Високото ниво на обучение, отговорността и професионализма в Медицински университет Варна са категоричните факти, които са натежали в избора на учебно заведение, където доктор Нигяр Джафер, заместник-председател на 44-то Народно събрание, да надгради професионалната си кариера. Профилактика на онкологични заболявания в България, възможности за скрининг в малки и отдалечени населени места е темата, която тя избра за своя дисертационен труд. Нейн научен ръководител е доцент Клара Докова, заместник декан на факултета по обществено здравеопазване. Какви умения придобихте в Медицинския университет Варна и смятате ли, че те ще ви бъдат полезни в по-нататъчното ви професионално и кариерно развитие? Категорично тези умения, които придобих, ще бъдат в полза в по-нататъчната ми работа в други сфери. Под вещото ръководство на моя научен ръководител, напътствано от докторантското училище и дирекция научна дейност, придобих умения, които са свързани с провеждането на проучвания, с анализи, с извеждане на изводи, целеполагане, важни неща, които са основата на това да се прави наука на основата на доказателства. Бяха проведени наистина три мащабни и с много високо качество научни изследвания. Така че тя доказа, че една жена наистина може да се превъплъщава отлично в различни роли, за което аз наистина и се възхищавам и съм щастлива, че имахме тази възможност да работим заедно. Това, което искам да кажа е, че на времето, когато учих промоция на здраве, ми се струваше странно как една от основните успешни методики е работата с здравни политици. И сега действително вярвам, че когато здравният политик се ангажира с научна работа, това променя неговия поглед и това наистина може да доведе до политика, основана на научни доказателства. Удовлетворението от постигнатото е много по-силно, отколкото при други житейски ситуации, защото това беше предизвикателство, това беше преоткриване на научни стъпки, които водят до съответния резултат, сподели пред екипа на университетската телевизия доктор Джафер. Тя добави, че контактите с Медицински университет Варна няма да прекъснат. По време на двугодишната си работа с специалистите от ФОС са начертали съвместни планове за осъществяването на редица проекти. В катедрата, в която работих, изградихме екипни взаимоотношения и мисля, че възникнаха идеи, които ще бъдат полезни за всички по-нататък за съвместна работа. Доктор Джафер не се е колебала нито за миг в избора си към кой университет да се насочи за повишаване на своята квалификация и защита на своя дисертационен труд. Знам високото ниво на обучението тук, отговорността на хората, техния професионализъм. За мен нямаше така спор и не се двоумих, когато трябваше да избирам медицински университет, където да направя своята дисертационна работа. Получих пълна подкрепа, отзивчивост, насоки, които бяха според най-добрите стандарти, за които благодаря.